И здравейте хора, аз съм Кокста2 и днеска в този клип няма да играем, ами ще обсъдим нещо за двама геймера. Така, преди няколко дни Петър Бест беше направил пародия на за Посайде. Ето канала му. Беше направил пародия за Посайде, ето е нея, в който той искаше да се пошува с това, че му се е бъгнал компа, а в същото време Посайде изкарва по $1128.29 от нас самите му фенове и лъжи, че няма пари да си оправи компютъра. А пък на неговото клипче се вижда ясно, че в Майнкрафт той няма никакъв лаг. Чакайте. Така, той няма никакъв лаг, когато играе. Сега ще го покажа. Ето, гледайте. Гледайте фейскама, нищо не забива тъй като гледам. Ето вижте, нищо не забива. Не знам, това е странно. Според мен да тя развалим компа. А пак Петър Бест, от друга страна, на него компа му е много по-слаб от на Посайде, ама пак се снима, нали? И той изкарва пари не като цъкаме на рекламките и печелим повече от 1128. Той много печели Посайде тия пари, пък Петър Бест изкарва малко пари от реклама на сървър. На Петър Бест според мен е много по-правилно, отколкото на Посайде. Вижте последния клип на Петър Бест, да видите, че наистина Посайде изкарва толкова. Ето вижте, 1112 лева и 29 стотинки изкарва Посайде от цъкането на рекламите и вика, че няма пари да се оправи компютъра. Съзнайте се най-после. Това беше от мен, аз съм Кокста2 и до скоро.